днешния епизод ще видите. Да попитам снахата, като каква домакиня се определя? Много добра. Много добра. Мале, много добра. Сериозно? Да. Вижте само възглавниците, какви са кълъвките. Такива са сега в селско. Такова. Не, не, аз не говоря за градско и за селско. Говоря за чисто и за катастрофално мръсно. Така. Това искрено ме притесни, защото и аз се определям като добра, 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 та даже много добра домакиня. Здравейте, много ми е драго да видя толкова домакини около себе си. И слава Богу, има двама. Айде ще преброя и Иоанн, трима мъже. О, Боби или Алекс, не знам, ама един от вас ще го играете жена днес. Така, добре де, хайде сега. В крайна сметка пък септември мина лятото, сега може малко да го обърнете на друго. Много ми е драго да ви кажа здравейте, уважаеми зрители. Това, че гледате Съдебен спор, единственото юридическо реалити в родният ефир. Ефир ви е вече известно, убедена съм. Но да ви кажа нещо, което не знаете. Аз съм Нана Гладуиш. А това е Иоанн Богданов. Здравейте. Здравейте. Как сте? Отлично. Радвам се. Все пак пристав, който се чувства отлично, ме кара да се чувствам пък спокойна. А вие как сте? Добре. Ние се чувстваме. Така, надявам се да продължите да се чувствате спокойни, защото определено нещата в днешният спор, съдебен, няма да са леки. Днес ще разгледаме иск срещу родители, които признават, че детето им е подвластно на наркотиците. В резултат на което извършва кражби. Нека посрещнем истата. Ася Маринова. Здравейте. Заповядайте, настанете се на зад тази банка. Ищец Ася Маринова от село Бресте завела иск срещу родители на дете с криминални прояви. Ответната страна в спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Румен Николов. Адвокат Николов. Удоволствие за мен. И за мен. Ответници Цветелина и Георги Вутови не се явяват. Представляват се от служебен защитник. Добре дошли на двете страни. Много съм любопитна. Записки? Добре. Не знаех закона ли е. Записки ваши ли са? Всичко е законно. Всичко е закона. Законно. А законно или закона? И закона, и законно. Разбира. Става въпрос за записките. Да, убедена съм. Моите обикновено не са законни. Те са незаконни, но аз затова и ги крия. Сега обаче сериозно. Може ли да ми кажеш кои са тези хора, кое е това дете, какви кражби извършва? Ами те са много добри родители, по принцип. Четири деца имат. Тези, които видяхме преди мен, когато започна. Да, да. Домакинята. Домакинята е майката и бащата. Те твои съседи ли са? Кумши са, в другата съседната улица. Да, то съседи, едно и също като цяло. Но почина, за съжаление, голямата и дъщеря. Наистина, това е много жалко да... Така, ама малкото момче, не знам защо го опуснаха така. Другите са много добри, работни, няма кражби. Тоест, при другите деца нещата са окей? Не, супер са. А това малкото колко е голямо? Това е малкото на 14 години. А то не е вече толкова малко, да? А това кражбите са ни от 3-4 години. От тогава ли се и друса? Разбира се. Жалби толкова. В Червен бряг. В съда ни, в полиция, в социално подпомагане. Никой не взима никакви мерки. Има някакво дело. Какво? Ще видим. Ще говорим малко за всичко, което имате да ни кажете. Но какво краде? Всичко. Пари, железо, цветни метали. Където каквото може да открадне, пари да са. Само искам да го питам. Той не краде от магазини или от... От всякъде. И магазините. И хора. И хора. Ограбвал е хора. Разбира се. Ма не само на улицата, така ли? След репортажа... Те си спят? Да, ние си спим в стаята, то влиза в стаята и директно краде, търси ти портмонето да вземе парите. А ако го хванете, какво след се случва? След репортажа на Жоро Игнатов имаме още 5 кражби. Майка с син спи в 1:10 през нощта.
момчето го лови. После имаме друг случай в 1:10 пак през нощта на следващата нощ. Една жена инвалид на едно место, момчето спи на втория етаж, хваща го, он го охапва за ръката. Кой кого охапва за ръката? Крадеца? Крадеца охапва сина. След това се връща крадеца на обяд през деня на следващия ден. Казва на жената, дай парите, че ще удуша. Жената си продава някаква земя. Като умре да имат синовете... Да, да, и му е дала същите пари? Не, не, не му ги е дала. И какво е станало? И ми сина пак го е подсгонил. Магазина... Добре, де, добре, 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 разбирам. Ти явно можеш да говориш скъдо без край за кражбите, защото те са много. Но къде е полицията? Няма я. Ага. Няма. Добре. Радвам се, че вас ви има, уважаеми зрители, защото очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписал на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Но не забравяйте, че може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 0886363444. Не ви дадох думата, адвокат Николов, но мисля, че ще искате малко повече да чуете и тогава. Да, ще чуя първо и тогава. Добре, познавайки ги и аз, ви и аз така предположих. Сега ще направим едно кратко прекъсване, след което ще видим и домакината. И може би не само. Иначе казано, ответната страна в спора. Аргументът на госпожа Маринова е, че вашият син краде и ви дава парите да си купувате алкохол. Вие и вашата съпруга, негова майка. Тук са ги, това са ми приятели. А къде ги? Нека кажат, дали той ми е давал пари. Здравейте отново! Продължава излъчването на Съдебен спор. Ищцата Ася Маринова е завела иск срещу родители на 15-годишно момче, което краде от всички в селото. Ответниците Цветелина и Георги Вутови се представляват от служебно назначеният адвокат Румен Николов. Родителите на момчето признаха, че са безсилни да се справят с криминалните му прояви и ще го изпратят в интернат. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Господин Георги Вутов, здравейте. Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свързва Ася Маринова и всички тези хора от селото. Те твърдят, че вашият син, заедно със свой приятел, разбиват къщите и убират хората от селото. Да. Така ли е? Да. Казвате го интернат, да. С категоричност. Да, отива, да. И отива в интернат, сега бека полицията тук. На каква възраст е момчето? 14 години. 14? Да. Ходи ли на училище? Ходи, да. Кой клас е? В 8. Сикия, ти помоли ми викнеш човека сега. Бога, Гоша, защото дида до туалетна, катинара. Дия си опра стоката, катинара. Спа и слухтувам кога ще влезе. Знаеш, она вечерта дигнах по боксерки, събудих, така ми разби гаража. На вас и лично, момчето, лично, какво да е причинил? Ей, ми разби ни гаража с елабе мъжо. Разби... Мъжа ми ги чу, мъжа ми видя, Ерик, аз видях. Знах и те избегаха. Дойдех, казах на бащата, казва ми, нали, фани го, би го, ама за какво утре да съм потерпев? Такива ли съвети давате? Така ли да се превъзпита момчето? Сигурно така. Друго не помага ли? Човека, не. За... Какво опитахте вие? Със всичко. Бъдете по-конкретен. Със всичко, и бой, и тук за кол, че го връзвате, че няма ни една. Като животно, го връзвате с кол? Нема. Той тук ли е сега? Тук. За колко негови кражби знаете? Не, за да го видим. Нека да изгледа да го види камерата, 4-5. Какъв лугавеце. 4-5 месеца и повече. Какво откраднал? Пари. Специално пари краде. За какво ги харчи парите? Дава ли обяснение? Не казва нищо. Наркотици употребява ли? Разбира се. Подозирате? Да. Кога тръгна по лошия път? Минал сега. Нещо конкретно случи ли се? Как си го обяснявате? Учи на дъщеря ми. Моля ви се, Еге. Съжалявам за загубата. От тогава аз бех откачил от смъртта и
Да, ма той от преди той от години ходи и краде по къщите. Оная вечер седа на пейката при баба му. Няма за 15 минути, там видя, че са там. Отивам в къщи, мрежата на прозореца скъсана, легла, калъвки, дюшеци, всичко, чекмичът отворени, парите от портмонето. 45 лева не са. Кой знае колко, на мен това ми е за месеца прехраната. Аз съм с минималната пенсия. Погребала съм син преди 3 месеца, вдовица съм и имам нужда от парите. И дойдох и казвам, Гошо, той е влезнал, аз имам от парите. То се показва тук и вика, не е верно, не е верно. Как живеете тук, мили хора, в селото? На мене ми влиза в магазина. Здравейте, аз казвам Красимир, от селото съм, държа магазин тук на центъра от 10-11 години вече. Миналата година влиза в магазина многократно, може би 15-20 пъти, защото не го е разбивал, а направо си маха стъклото, мрежа има, маха мрежата, стъклото влиза вътре. Специализирал се. Специализирал се, да. И писаха до полицията жалби, 2 дена ме влачиха, нищо, след което получих от прокуратурата писмо. Лицето е малолетно и не може да се заведе до съдебно производство и не си гледат абсолютно никаква работа. Полицията, ама абсолютно никаква работа. Сега наскоро, преди 2 седмици, пак е влизал. Същото лице пак е влизал. Аз го дебих да го хвана, да си му плата и аз. Да му плата баш как трябва по моя си начин, защото полицията не си гледа. Абсолютно никой нищо не го интересува, господине. Всичко е корупция. И какво прави, като влезе в магазина? Еми, парите, колкото има от монетника, обира. Хартиени, колкото има, обира ги. Пиене, алкохоли, менти. Всичко, каквото му падне, това е. Наби. Прошка никъде. А, от мене взе 440 лева. Как ги взе? Не на заем. Не, разбира се. На центъра, на стъпалата, пред съвета. Седнах да си пия една лимонада с едно виски, си оставях телефона, портмонето и цигарите до мене на стъпалата. И кога успета ги измъкна, никой не види, никой не разбра. А после си призна, че дал 200 лева на братовчетите, той неговия баща ми ги върна тия 200 лева, тия другите не са върнати. От центъра на стъпалата пред месото. Платихте си за вашата разсеяност. Точно, да. Пил сте най-скъпата лимонада. Да, доста скъпа. В този случай аз тогава разбрах, че той е влизал и преди у нас и откраднал 110 лева. Когато си признал пред полицията, аз тогава разбрах, че ме краде, защото иначе... Има ли неразбита къща тук в селото? Няма такава. Всичко разбито. Господин Вутов, намирате ли някаква вина у себе си за начина, по който възпитавате детето? Значи не намирам мене си. Его, те знаят всички, аз дали съм признал в нея къща, дали съм до сега, дали съм... Те друго казват за вас, че вие със съпругата ви от сутрин употребявате алкохол. Не. Не, сега да видите да съм потеглил алкохол. Клатите глава, знак на съгласие. Майката, тя не пие ли ще пукне. Селото го знае, кажете дали лъжа. Бащата също. Какви мерки взимаха майката и бащата за това дете? Господин Вутов, заканихте се, че ще съдите Асия. Защо? Не мога ми кажа, че аз съм пияница. Па не пиеш ли всеки ден? Може да си пия ти, като ти плащаш ли? Не ти го плащам, а той къде е вино. Аз имам приятели, като седна днеска, не съм на работа. Да. Кога съм на работа, съм употребил алкохол. Не. Аргументът на госпожа Маринова е, че вашият син краде и ви дава парите да си купувате алкохол. Вие и вашата съпруга, негова майка. Тук са ги, това са ми приятели. А къде ги? Нека кажат, дай, той ми е давал пари. Не, е верно. А къде ги дават? 2400 лева не откраднали от майка ти? Всички, кажи ми, от, от Илиян колко открана? Не разбирам, че той и близките си не пожалва. Аз къде бе, бе сийки? Аз къде бе, ми обясни, къде бе? Отдавна. Къде бе, аз? Не бе ли долу на язовира? Кой открана от майки ми парите? Аз ма не имаш, аз съм била чужбина. Не, мисълта ми е... Каза ти ще съда? Съдима за... на какво основание? Значи да ти обидиш, ще съда бе, човек. На кое основание? Защото аз съм бил на работа тогава. Кога откранал парите от майки ми? А жена ти не пие ли всеки ден? Помче, ако откана парите. Болна с цироза, не пие ли всеки ден? Тя, ако не пие, ще умре. Лъжа ли? А според вас, какъв е моралният облик на госпожа си Маринова? Питайте я нея. Не, не, вас питам. Нещо гняв сте събрал. Всичко. Аз, мой дете. Това е направила? Това е ако бил... Това е направила, не ви разбрах. Да не съм го оставил. Мъжа и го... Тя замина мъжа си. Какво значи замина мъжа си? Това е втори мъж. Напуснала е съпруга си. Напусна. Напусна го. Защо? Защото е много мързелив. Лъжа ли? Нека селото докаже. Къв човек съм, дали съм откранала, дали съм и... Говорите ли с сина ви? Той какво обяснение дава? Защо го прави? Не знам. Нищо ми не казва. Питате ли го? Да. Не дава никакво обяснение. Бе, глътай край.
Давате ли му джобни пари? Да. Всеки божи ден. По колко пари му дават? По 5, по 10, по колко имам. Винаги съм му давал. Тоест не краде от без паричи? Да. Не знам аз. Не мога да го обясня и аз. Да не може ли преди 2 минути, какво ми казваш тук, си спомнеш с нас? Какво използва, какво му дават, кой му го дава това нещо? Бъдете откровен вие. Да, откровен съм. Момчето го на това дете с наркотици му надолеват и то от наркотика аз съм използвал. Провал съм само за така да видя. И не знам на кой свет съм. И ми казват, отива и би то, аз го бия, защото не знам и на другия ден гледам като препарирам. Просто детето се влияе от други негови приятели, където го и бият. Да. Ми казвай си ги те, ти не ми син на мене, Георги. Има ресалчане. Някой влияе ли на сина ви? Има ресалчане. Аз не мога, аз съм се обърнал и към полицията, съм подал жалби към полицията за тия ресалчане, значи донасят наркотици всека вечер тук. Всека вечер донасят наркотици. Его, Спарталния си имаме много. Много си имаме с него и той момчето. Ние не мога ги фанем баш когато. Ще поговоря сега с вашата майка. Пенка, здравейте. Вашия внук и вас е обрал. Да. Колко пари ви открадна? 2400. От пенсията ли ги спестихте? Да. За какво ги бяхте заделили? Както казват, бели пари за черни дни. За черни дни, точно така. Къде ги бяхте скрили? Абе, ние не сме ги крили. Ние бехме си ги оставили на видно място. Под едно телевизорче. Е, не е било много видно мястото. Е... Потършово е момчето или ви е виждал къде ги криете? Сигурно не е заследил. Не знам, не мога ви кажа. И това е. Призна ли си той кражбата? Призна си, да. Призна си. За какво е профукал парите? За наркотици. За наркотици. Тя го при... Тя има такива момченца, които го... събират. Събира се с тех. Тя го дрогират. И го карат, той е миличък и се завира. И го другират и то се завира детето. Той не е толкова виновно, колкото са другите виновни. Внукът ви от кога употребява наркотици? Ами, има вече, може би да има година. Може би и година, па може би и да нема. Ама те, татика е. Цветелина Вутова, майката на проблемното момче. Да. Не вие посилите да се справите с сина ви? Ми, за сега не. Говорите ли с него? Всекак. Имате ли обяснение защо така се случи? Да ви кажа, идват тук, донасят наркотици и го напушат и го накарат да доди да краде. Как се променя синът ви след като употребява наркотици? Ами, значи той се не прибира... По цяла нощ. И даже и няколко пъти по 2 дена 3 го нема. И по 2 по 3 го нема. Няма какво вече. Като са, на пуши, по 2-3 дена го нема никакъв. И къде се крие, одим, тръсим го, нема го. Его и сега не иска да излезне. И сега сигурно одрогиран. И сега в момента одрогиран. А ако не е одрогиран, клетва давам. Бащата призна, че го е бил нееднократно при това. О, не! На какво сте ставала свидетел? Ударал го, бил го. Като се научи. Но като го фани, го удари у земата и той се... И той се е същия. Докато го бият, бият. И като идете се другира и се... Смея се. Но това ли е начинът наистина да го биете? То няма друг начин. Няма. Няма. И днеска идваха социалните. Казаха да го взимат. За една година там да видим дали ще се оправи. Ще ви бъде ли мъчно? И как една загубих? При какви обстоятелства почина дъщеря ви? Ми, не знам. Тя беше женена в Бяла Слатина. Изпадна в кома и се не събуди. На каква възраст си отиде? На 30 години. Ехо, здравейте.
Кои са тези хора? Това... внучката ми, на сина... Аз ще подам сина полицията. Има ли пълнолетие тази дама? Да. Еми е децата. Това не е снаха. Младежо, тук съм заради теб. Може да останеш с гръб, за да ти запазим самоличността. Всички от селото се оплакват от теб. Казват, че ходиш по къщите и крадеш, така ли? Не. Моля? Не, така. Много хора, независимо един от друг, го говорят. Случва ли се да разбиваш прозорци, да влизаш по къщите неканен? Не, не. Как си с наркотиците, на ти или не вие? Аз ги не използвам. А случва ли се да опиташ? Като мъничък, да. Като мъничък, сега голям ли си? Хигиената е на изключително ниско ниво тук. Виждате го. Ами такова сега. Какво да правим? Този юрган някога пран ли е? Не се ли гносите децата ви да спят в тези завивки? И пушите в стая, в която отглеждате две малки деца. Защо го правите? Не отговарям. Може да не ми отговаряте, но е хубаво да се замислите. Тровите и убивате косвено собствените си деца. Осъзнавате ли го? Ми ви дойдете тук, къде я пуша? На двора, не в присъствието на децата. Цигари пушиш ли? Да. От кога? От една година. На колко години беше, когато започна да пушиш цигари? 12. От 12? 13. Родителите ти знаят ли? Знам го, че пуши. Знам го, че пуши. Как го приехте? Ние му не даваме, ма... В училищния двор пушиш ли? Не. Други деца от твоя клас пушат ли? Само отвън. Колко души ви е класа? 30. От тези 30 деца колко пушите? Половина. Половината? Това е плашещо, което ми казваш. Алкохол употребяваш ли? Не. Това не. Наркотици? Опитвал ли си нещо? Нещо забранено? Кажи, като си, лъжиш, Дени. Ти личи. Дени, какви наркотици си опитвал? Трева. Празним, през два. Кой ти я дава? Никой. Откъде се здобиваш с нея? От двама реселчани два. Как от никъде? Пушиш трева, пък не се здобиваш от никъде. Не ги бера от градина. За глупов ли ме мислиш? Не мога да кажа кой. Не мога да кажа. Защо не можеш да го издадеш? Страхуваш ли се да кажеш? Не, не мога какво. Страхуваш ли се да кажеш как се здобиваш с тревата? Абе, признай си, бе, я бе, изкачвам. Стигай с тревата. И сега ще я съдрогира. Сега ще я съдрогира и за довечерка готов. Да попитам снахата, като каква домакиня се определя? Много добра. Добра. Много добра. Мале, много добра. Сериозно? Да. Вижте само възглавниците, какви са кълъвките. Не, такива са, сега в селско. Такова... Не, аз не говоря за градско и за селско. Говоря за чисто и за катастрофално мръсно. Така. Съпруга и е само той на работа. Снахата е болна. Тоди... Госпожа, аз не говоря за материални придобивки. Аз говоря за хигиена, по-скоро за липса на такава. Еми хигиената, това е. Това е. Имате ли вода в къщата? Имаме. И използвате ли? Какво пречи да изперете тези кълъвки? Погледнете, не се ли страхувате децата ви просто да спят в тази мизерия? Кажете, майко. Не отговарям. Ми не отговаряйте, ма перете, чистете бе хора, мийте се. Срамота. Къде тогна си? Не знам какво да. Просто аз... Адвокат Николов, ако се опитаме за миг да забравим мръсотията, мизерията, нищетата,
как да кажа, цялата тая разруха, до където може да стигне едно човешко същество от бита си, разбира се, който аз вярвам, че бита определя съзнанието и затова ми е много тежко, като виждам този бит. Но гледайки това дете в гръб, седнало, това е много страшно. Защо нашата държава не може да направи нещо, когато... защо тези деца, които тръгват по грешен път, трябва да... Та даже и да завършват фатално много често. Защото институциите в държавата не работят. В полицията от репортажа чухме, че районният инспектор е запознат с всички деяния на момчето. Но то цялото село беше подредено там на улицата, вместо събор да се оплаква. В полицията има инспектор, детска педагогическа стая, който е длъжен и според мен извършил престъпление по служба, като не се занимава с детето. В общината има цял отдел, където може да се работи с социални работници, с детето и семейството. Прокуратурата във всяко едно постановление, което издава, може да образува възпитателно дело, в което да се вземат мерки за настаняване на детето в социално заведение. В случая имаме данни за употреба на наркотици, което задължава българските институции да откъснат детето от тази среда. Всичко това, което се излага в репортажа, е сигнал, по който не е взето отношение в продължение на години. Това показва в момента състоянието на българските институции. Прокуратура, полиция, община, социални работници. Да. Искат да ви аплодират, ама то не е за аплодисменти. То е тъжно, жалко. То е тъжно и то е жалко. Всяко българско село има такова нещо. Ако тръгнем по всяко българско, аз имам наблюдение, навсякъде има такава групичка, добре, която добре прави. Добре, но не ли, ето, например, това ме подсеща Ася. Всички в селото видяхме, че са пропищали. Да. От нали, сина на Георги и Цветелина. Но защо ти реши да говориш и да дойдеш тук, за да дадеш гласност? Какво те провокира? Защото, както каза госпожата, излезнах най-смелата, защото виждам, че селото ни отива на гибел, всеки го е страх. Ма защо? Никой да, не взима никакви мерки. От какво тези големи, пораснали мъже и жени се страхуват? Значи има самотни вдовици жени, има самотни вдовци мъже. Само искам да го питам. Той със сигурност не е сам. Той със сигурност не е сам. Не, не, с още едно момче Ерик. Кажете тогава. Ерик, не, не съм съгласен. Значи това е едно момче на 14 години. Това момче до вчера е било, не, е било малолетно, днес е непълнолетно. Извинявайте, обаче оправданието, хората се страхуват от едно дете, което е 40 кг, слабо, изоставено, измъчено, болно. Болно да се страхуват, това е оправдание на това, че хората за себе си са децата без отговорни. За децата са два. Окей, и 10 да са. Ама вижте, има хора наистина, които не са в състояние след определена възраст. И виждаме какви престъпления се извършват. Окей, за всички тези... С възрастните тези... хора по нашите села. Съгласен съм, но първо е отговорността на нас, големите като общество. Първо, хората, които са пострадали от това престъпление, имат права. Тези хора не са си търсили правата. Тези хора се задоволяват с подаване на сигнал и за тях нататък вече, когато трябва да имат участие в решаването на случая, те смятат това за разкарване, за излишно, за натоварване. Така ли смятате? Не казвам, че трябва. Не, че не искате да се ангажирате. Ами тогава го обори. Не. Защото ето, колко жалби, аз ви казах, е толкова, дело няма. Къде са тия жалби? Донесе ли ги? Госпожо, аз не мога да ги донеса, защото госпожо, те са в полицията и в съда в Червен бряг. И никой нищо никога не е направил. Значи, да ми кажеш. Никой. Абсолютно. Всеки пуска жалба, отива, пише, това пише, казвам, пише. Чакай, госпожо, това казвам. Това казвам. Хората се задоволяват единствено с това да подадат сигнал и толкова. Разбрах. Да. Сега обаче вместо сигнал ние ще подадем нещо повече. Време е същинският съдебен процес. Всички да станат при започитаемия съдия Иван Сотиров. Добър ден на публиката в съдебната зала. Добър ден, госпожо Гладуиш.
Всички да седнат. Откривам съдебното заседание. Започваме дело за неправомерни прояви на непълнолетен или малолетен по закона за противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. За неговите действия, с които е причинил вреди, това е по-скоро не към вас, колега Николов, а към журито, което след малко ще гласува по съвест, става дума, че за тези вреди отговарят родителите, настойниците, респективно попечителите. Исата Асия Маринова, явявате се лично, а ответниците Цветелина Вутова и Георги Вутов редовно призовани не се явяват. Представлява се от адвокат Румен Николов. Да се даде ли ход на делото? Да го гледаме ли? Да се даде ход на делото. Съдът определи, дава ход на делото и го докладва. Предявени с искове за вреди, причинени на исата Асия Маринова от сина на ответниците. И второто искане е преустановяване на противоправното поведение на 14-годишния син на семейство Вутови, което поведение причинява вреди на истцата и на нейните, съселени. Госпожо Маринова, на вас какво точно ви причини? Еми на 13 вреди, май, моля? На 13 май в 12:15 през нощта ни беха разбили гаража, беше пред гаража, а беше вътре в гаража. Моя съпруг... Това ли е последното? Това ли е последното посегателство? Не. На мене да, но за селото не. Продължи. Вие предявявате ли парично обезщетение към родителите? Не. Добре? Не. Имате ли резултат от подаваните жалби до полиция и прокуратура? Лично до вас, писмено? Да, имам. Какъв беше отговорът? Еми, отговорът беше, че ще бъдат предупредени родителите и повече няма да влизат, да крадат. Но то продължи. Адвокат Николов, ще ви допусне един въпрос към госпожа Маринова, като да я третираме нея като пострадало лице. Имате ли въпрос към истцата? А след това ще ви дам думата за становище по допустимост и по основателност на исковете. Към въпроса ви към пострадалата е, след като прокуратурата се е произнесла, вие какво направихте, за да защитите правата си? Еми, дойде ми писмо, лично кварталния ми го донесе, в него пише, че майката и бащата са предупредени, че повече няма да се извършват кражби, но кражбите си продължиха и аз реших, влезах в страницата на Фейсбук, намерих съдебен спор, обадих се и викам, ще се отнасям вече към по-нагоре, защото Маринова, виждам две години това дело. Ще разпитваме ли свидетеля? Да, разбира се. Къде е свидетеля и да ми каже как се казва? Къде е вашия свидетел? Там. Заповядайте. Кажете ми имената си, докато се придвижате към госпожа Марин. Ян Коцев. Господин Коцев. Добър ден. Добър ден. Застанете до госпожа Маринова. Имате ли роднинска връзка с Вутови? Роднинска връзка с Марин? С Маринова роднини или сте живеете или заедно? На семейни имате... начала, да. Добре. Желаете ли да свидетелствате? Да. На мен е само истината и преди всичко истината. Да. Нищо няма да затаявате. Моля ви да ми кажете, познавате ли семейство Вутови, познавате ли техния син? Да, много добре. 15-годишния много добре. Им син. Знаете ли за някакви действия, които той е извършвал? Които... знам, чувал съм от преди, защото ходи... Вие лично засичал ли сте го да... Успявал ли сте да предотвратите нещо, което считате да, за... Да, в моя гараж, в моя дом, на 13 май 12:15 вечерта. Какво ви открадна? Еми, не можа, защото излезнах и се скарах, да, избягаха. И в 2:15 пак се върна. А за други провинения? Еми, на 23 май на съседката ми Мария скъсаха комарника мрежата, обърнаха стаите и открадна на жената парите. Разбрах. Адвокат Николов, свидетеля е ваш. Нямам въпроси към свидетеля. Аз имам само един уточняващ въпрос. Вие лично, като свидетел, а и госпожа Маринова, подавали ли сте жалби до институциите за това? Да. Още вечерта на 112 извиках патрула. Разбрах. Сега, опитваме се да финализираме съдебния процес. Преди това искам да ви чуя с едно изречение, адвокат Николов. Становище по допустимост и по основателност на исковете. Становище по допустимост. Исковата молба е допустима, но не е основателна. И аз ще помоля съда да прекрати
настоящия процес и материалите, от които може да се направи, че е извършено престъпление, да се изпратят към прокуратурата за взимане на отношение. Разбрах ви, колега Николов. Искам само да, преди да финализираме съдебния процес, само да обясня, че приложимото право в конкретния случай е онова, с което започнах. Закона за противообществените прояви на малолетни и непълнолетни, респективно, това е по-скоро към вас, член 61 от Наказателния кодекс, с оглед на мерките, които биха могли да се предприемат по отношение на малолетни и непълнолетни лица. И разбира се, нещо, което е изключително така актуално, на 7 юни 2022 година България беше осъдена от Европейски съд по правата на човека от гледна точка на настаняването, липсващата оценка, настаняване и в социални институции на подобни деца. Даваме ход на делото по същество. Слушам ви, какво решение очаквате от мен, госпожо Маринова? Еми, нека да вземете решение да се спре вече те кражби, да спим спокойно, не да седим през деня, да идем до градината за вода, за животни, да се заключваме. Вие вземете решение, нека това дете да се лекували некъде, да го настаните некъде, да го разпитат, да се спрят тия кражби, да спим спокойно в селото. Продължават, господин съдия, кражбите. Миналата неделя долния магазин се разби. Бабичка на едно место влезе 2 пъти и през нощта, и през деня. Друга кумшийка през нощта. Продължават си кражбите. И след репортажа на Жоро Игнатов продължават, не се спират. Адвокат Николов, давам ви думата. Уважаеми господин съдия, от репортажа на Жоро Игнатов е видно, че институциите са взели отношение и е предприета процедура по отношение настаняване на извършителя в социален дом. В тази връзка, след като нямаме и претенция за парично обезщетение, моля делото да бъде прекратено. Оттеглям се на тайно съвещание и след малко ще се върна с написано съдебно решение. Всички да станат! Все пак аз така или иначе си мисля, че вие сте тук заради друго. Да дадете гласност. Става въпрос за село Бресте, нали да, така? Да, за цялото село. Област Червен бряг. Да. И в крайна сметка и двете страни май се обединявате около това, че трябва институциите да се задействат. Да. Аз искам да опитам едно нещо. Как се казваш ти? Янко. Янко. Извинявай, Янко. Няма. Първо говорим само за едно дете, децата са няколко. Две деца. Да, така. Така че нека да говорим и за двете, защото се съсредоточаваме само върху едно, а хулиганството обикновено, а да не говорим вече при намеси на наркотици, нали, много често е свързано с няколко лица. Вие обвинявате ли родителите? Да. Да. Или смятате, че и при прекрасни родители, ето то може ще си тръгне там по лошия си път? Значи обвинявам ги. Защо ги обвинявате? Защото след като си тръгна Жоро Игнатов, в 8:40 вечерта баща му видимо пиян спира пред дома ми с колата си и ми отправя закани. Тази вечер Живище горите. Така. Живище гори, да. Аз звъннах на 112, дойде патрула, описах всичко, отиде патрула. А този Георги ли, който трябва в репортажа? И само се закани, че ще те съди. Но след вечерта дойде 2 пъти. Камера. И теб ли заплаши, Янко? Да, разбира се, сме на тераста у нас вечераме и той спира с колата си отпред. Е, добре, защо ви заплаши? Защо сте го показали по телевизията? Да, и също време казвам, Георги, не защитаваш детето. Също време идваш. Той те нападна, че ти си изоставил първия си мъж. Да. Защо го изостави? Защото... Че ли го издържаше? Да. Ага, и ти писна в един момент. Да. Добре. 25 години търпях. Той изобщо работил ли е? Не. Никога? Не. 25 години мъж никога не работи. 25 години сама отгледах 4-те си момичета и имаш 4 момичета? Него. Да, разбира се. От него и едно голямо момче, което ти беше мъж. Да, да. Ясно, да. Разбрах. А сега Янко работи ли? Да, разбира се. Той прилича на свестен, между другото, Янко много. 6 години сме с него, разбираме чудесно. Се. Добре, как според теб, ето отгледала си 4 момичета, как според теб може да бъде превъзпитано едно дете? Еми, което е тръгнало мен, по лош път. Според мен родителът трябва да е задоволен от това дете.
да е задоволено. Разбира се. Но не презадоволено. Не да презадоволено, но да е задоволено. Да му се обръща внимание на това дете. А, внимание, да. Да. Аз, моите момичета, не съм имала проблеми. Това ще я те опитам. Имала ли си проблеми с твоите? Никога. Не, никогаш. Добре, искам да опитам сега. Верно, по селата знаем, че има бедност. Да. Парите не достигат. Ама вие намирате ли за нормално средата, в която те живеят? Не. Не. Ма това е страшно оскотяване. Жоро ми разказва за паяжини. Да. Там не матрака Юргана и така нататък. Да. Цигарите, то просто не спряха тия дим. Дим се стелеше навсякъде. Извинявайте, че ви прекъсвам да даде 50 лева за алкохол. Не може ли за 50 лева си купи една боя да си освежи стената? Явно не може. Кажете, адвокат Николов ви прекъсвам. Моля ви, искам да кажа нещо, което е изключително важно. Кажете. Родителите в случая действително имат вина, но тази вина на родителите не изчерпва всичко. Добре. Аз в моята практика имам семейства, които са много добре материално задоволени, но когато детето употребява наркотици, родителя много късно разбира и от тук нататък вече той не може да го спре. Да се справи. Трябва само едно изречение. Трябват институциите да бъдат накарани от обществото да работят. Да. В интерес на децата. Да. Жалко, че не сте служител на МВР. Или сте? Бивш. Бивш! В интерес на децата. Трябваше да останете настоящо, уважаеми зрители, ако искате да разгледаме вашата казус, потърсете ни по някои от следните начини на телефон 0886364444 на адрес град София 1592, булевар Христофор Колумб, номер 41, нова телевизия за съдебен спор. Задължително обаче посочвайте телефон за обратна връзка. Сега прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вот и съдебното решение. Останете с нас. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли краде от всички. Твърдението е на истата Ася Маринова. Ответниците Цветелина и Георги Вутови се представляват от служебно назначението адвокат Румен Николов. Пристав Йоан Найденов ще събере моралния вод, когато е готов. Ние по време на рекламите си говорихме защо говорим само за едното момче, когато те са две. И тя се каза, че просто не сте го намерили в дарото. Да, да, да. И така, затова сте решили по този начин да предявите иска, но реално децата са две. За две, да. Но този другото дете е по-голямо. По-голямо. Една година. И то ли, всъщност... Да... Той не краде, той стои отвън и гледа и влиза. Че е по-дребен. Той е заръснал. Моля, какъв е? Ами заръснал. Дребен. Заръснал ли? Да. А защо? От алкохоли на наркотици. От алкохоли, ама че искаш да кажеш, че той и алкохол пие? Разбира се. Уиски, бири. Разбира се. И вие сте го виждали? Еми да. В магазина как си пазарува с чантите пред очите ми? Е, той може да пазарува за родителите. Магазинерите? Еми, той те си не обещам. Какво да... Да, наистина не знам какво да кажа. Всичко това, което... се случва в нашата държава и което каза и съдия Сотиров, което за мен е много ценно. Ние сме осъдени като държава за това, че ние не правим абсолютно нищо за това е проблема. Децата, които... Това е проблема. Проблема започва от семейството, минава през обществеността, съседи, село, отива в училище, отива в другите институции и никой нищо не прави. Така, искам да го питам, обаче имаме млади хора тук, я да ги огледам, така. Как се казваш? Иван се казвам. Иван. Иване, имам чувство, че спортуваш. Да, така като така. Гледам явно фитнес или нещо, не знам, обаче... да. Според теб, защото ние не знаем пътя на превъзпитание на едно дете, но според теб спорта може ли да му помогне? Спорта помага много за развитието на младия човек. И за това как да е възпитание. Също много. Какво друго може да му помогне? Трябва човек да се занимава със спорт като малък, последователно, а не вече като е навлязъл за кубиците. А според вас, ако това дете попадне в една нормална среда на, примерно, приемен родител или нещо, то сигурно ще е като подивяло там. Първо аз не знам трябва доколко. Да се полекува малко и да, друга среда задължително. Особено с този, с който двамата вършат това, което вършат. Ето го и вота. Нека да обърнем внимание. Моралният вот е абсолютно категоричен в полза на ищеца, госпожа Ася Маринова. Благодаря. И мисля, че тук никой от нас не може да има коментар. Сега е време да чуем съдебното решение. Всички да станат фриза почитаемия съдия Иван Сотиров. Съдебно решение.
По исковете Анастасия Маринова против семейство Цветелина и Георги Вутови съдът констатира следното. Оплакванията са за кражби, извършени от 14-годишния син на ответниците и за предприемане на действия от родителите за преустановяване на престъпната дейност на непълнолетни. Истата не предявява парично обезщетение за вреди. Ответниците извънсъдебно признават, че не могат да се справят с престъпните действия на сина си, а в открито съдебно заседание чрез адвокат Николов оспорват иска, който настоява за прекратяване на делото. За да се произнесе, съдът взе предвид следното от правна страна. Съгласно член 61 от Наказателния кодекс, съдът има право да реши непълнолетният да не бъде предаван за съдене или да не бъде осъден, ако спрямо него могат да се приложат успешно възпитателни мерки по закона за борба с противообществените прояви на малолетните и непълнолетните. В тези случаи съдът може сам да наложи възпитателната мярка. Воден от изложеното, съдът реши. Налага мярка настаняване за срок от една година в социално-педагогически интернат на 14-годишния син на Цветелина и Георги Вутови, като го предупреждава, че при непоправене ще бъде настанен във възпитателно училище интернат ТВУ с изпитателен срок до 6 месеца. Уведомява местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетните и непълнолетните при община Червен бряг за наложената мярка. Закривам съдебното заседание. За съжаление, едно такова решение не може да ни радва, но е правилното. Искам да го питам едно. В селото ви е имало голямо училище? Да. Да. Сградата в момента за какво се използва? За наркотици. За нищо. Аз искам да ви благодаря за смелостта да дойдете при нас и да разкажете, защото това не е единичен случай и от частния. Нека да минем към общия. Много ви благодаря. За мен беше винаги и винаги удоволствие. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и следващият уикенд. В събота ще разгледаме иск срещу майка и дъщеря, които са обвинени в тормоз за домашни кучета. Понякога съжалявам, че хора като вас не са останали и в МВР системата. Останете с програмата на Нова телевизия. Това беше.